Ето малко. Наред ли сте? Всичко наред ли? А? Всичко наред ли? А? Всичко наред ли? Наред е, бе. Да. Как сте? Да? Как сте? Не съм добре. Защо? Сходовата част. Не съм добре. На колко години сте? 85. Живи и здрави да сте. А? Живи и здрави. Еми, то божа работа. Чао, хубав ден. А? Хубав ден. Кое? Хубав ден ви желая. И аз също. Чао. Чао. Чао.